Честността преди всичко. Стига, момичета. Не го приемайте толкова трагично. Това е обикновен тест. Да, обикновен тежък тест. И си мисля, че просто не е честно. Въпросите са върху материала, който би трябвало вече да сте усвоили. Учителите, винаги търсите повод да ни затрупате с работа. Имаме да учим и по други предмети, не само вашия. Все едно, тъй като тестът е утре, най-искрено ви съветвам да преговорите нещата, за които говорихме днес. Няма да успея да се справя с толкова задачи. Изключено не мога да се подготвя. Отгоре на всичко съм и на изпит по ужасознание. Какъв е този звук? Блум, Блум. Какво става? Присмивате ли ми се? Ще ми кажете ли кое е толкова смешно? Май някой е използвал чина си за легло. Блум, ела в директорския кабинет. Съжалявам. Проблемът е, че аз снощи не спах много. Виждате ли? Стояла е докъсно, а тази сутрин е заспала на чина си. Заради този глас, който чувам непрекъснато. Повтаря името ми, става все по-силен. Буди ме посред нощ и после не мога да заспя. Какво въображение имаш? Всичко е наред, Блум. Успокой се. Върви си в стаята и си почини. По-късно ще поговорим. Госпожо! Веднага свикайте консултативния съвет. Мисля, че е време да разкрием пред Блум част от миналото й. Олеле, олеле. Къде отиде това нещо? Мислех, че е тук. Или някъде е тук. Или пък съм го оставил там. Дали пък не е? Да видим. Не. Професор Уизгис! Професоре! Къде изчезна? Утрешния тест? Добре, да опитаме това. Дано се получи. От ръцете ми вълшебен дим ще излети и черната магия в миг ще развали. Ако питаш мен, този дим не е много здравословен. Съдейки по резултата, не мисля, че помогна. Какви фей сте вие, щом не можете да върнете Мирта в предишния й вид? Не разбирам. Ти пък не можеш да различиш тиква от морков. Изпитай ме. Да, май трябва. А ти по-добре стой на страна. Спокойно, Техна. Мирта ще се погрижи сама за себе си. Опитваме се да трансформираме тиквата обратно в Мирта, но магията на Айси е много силна. Предлагам да починете малко, защото искам да ви покажа нещо. Отговорите на утрешния тест. Какво? Толкова зле се представих на изпита при Палади, че нямам право на други грешки. Май съдбата ми протяга ръка. Стела, не си го и помисляй. Ако отвориш плика и прочетеш отговорите, това ще е измама. Знам, но ще ми помогне да си повиша успеха. Едва ли ще се чувстваш добре, ако излъжеш, за да ти пише частица? Кой знае, трябва да опитаме и... Смятам, че е най-добре да върнеш плика. Изкушението да го отворим е прекалено голямо. Трябва да решим какво ще правим с него. Хей, имам идея.
Ще прочетем отговорите и ще ги кажем на целия клас. Да, така всички ще ги научат и всички ще си изпатим. А ти какво предлагаш, Флора? Да забравим плика и да хващаме учебниците. Преди да хвана учебника, май ще гушна възглавницата. Някой вече те е изпреварил. Блум спи. Ела, Блум. Ела. Коя си ти? Къде си? Ела при мен, Блум. Блум. Идвам. Но, къде си? Блум. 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 Директорката те вика. Какво ще стане? Не съм виждала Гризелда толкова сериозна. Сигурно е разбрал за плика. Искали сте да ме видите? Да, Блум. Заповядай. Току-що се състоя среща на консултативния съвет. Консултативния съвет? Да, аз дори не съм отворила плика. Какъв плик? Плик ли? Аз плик ли казах? Добре ли си, Блум? О, да, но малко съм уморена. За какво искахте да говорим? Блум, време е да научиш нещо повече за своето минало. Гласът, който чуваш нощ след нощ, е на Дафни, една от легендарните нимфи на магика. Дафни? Тя е била пазителка на драконовия огън. Силата създала магическото измерение. Според легендата живее в дълбините на езерото Рокалуче. Ела с мен. Ще предприемем едно невероятно пътешествие, което ще ни разкрие твоето минало. Дафни живее тук. Да вървим. Хайде, Блум, не се бой. Блум, наистина смятам, че е най-добре да легнеш и да се наспиш. Това беше тежко преживяване и за двете ни, но искам да науча още. И слушай ме. Сега знаеш малко повече за себе си. Но смисълът на онова, което видя, ще трябва да откриеш сама. Какво има? Изключиха ли те? Откъде се разбрали за плика? Споменаха ли нещо за нас? Ще отменят ли утрешния тест? Спокойно, нищо не знаят. Нищо ли? За какво те повикаха тогава? Фарагонда отново искаше да обсъдим поведението ми тази сутрин в час. Стига бе. Какво толкова? Ти просто заспа. Това е. Но сега на дневен ред е друг проблем. Какво ще правим с плика на Уизгис? Изобщо не мога да се съсредоточа. Непрекъснато мисля за Дафни. И за Брендън. Не ми се обажда, откакто бяхме в облачната кула.
Ами ако е променил отношението си към мен, какво? Смяташ, че трябва да му се обадя? Готов съм. Стоп! Това е само тренировка. Влагате преклено много емоции в нея. Вървете да се преоблечете. Искам да сте във форма за училищното състезание. Кого заблуждавам? Ако Брендън не се сеща за мен, защо му е да ми отговаря? Кико, съветът ти не беше добър. Кико! Спрете! На вратата има знак за опасност. Този знак означава кухня. До тук не срещнахме никого. Да скрием плика в килера. Ако някоя от нас не устои на изкушението да го отвори, ще може да го направи, без другите да разберат. И ако някоя получи по-висока оценка, никой няма да се усъмни в това. Това е тежък избор. За всички ни. Разбрахме се. Винаги съм смятала, че феите са само дух, но като гледам тези вкусни храни... Съсредоточи се, Блум. Имаме задача. Кое е най-доброто място да скрием плика? Нямам представа. Може би при храната. Ами ако готвачът случайно го открие утре, приготвяйки закуската? Хей, да го пъхнем. При ряпата никой не обича ряпа. Говори от свое име. Ряпата е много полезна. Но не се сервира на закуска. А до обяд пликът ще е в ръцете на професор Уискис. Освен ако сутринта нашата приятелка не прояви особен интерес към ряпата. Добре, що ме така?
Можехте да си видите физиономиите. Това е. Оставяме го тук, а утре го връщаме на професор Уизгис. Не искам да мамя, но не учих достатъчно. Какво очакваш? Ние сме много честни. Лека нощ тогава. До утре сутринта. Блум, не искам да се бъркам, но щом ти си станала, кой е в леглото ти? Не мога да вляза. Страх ме е. Моля те, не се излагай. Всички знаем, че си отличничката на класа. Така е, учих, но винаги съм мразила тези тестове. Стига вече, момичета. Вечно се оплаквате и накрая кой обира шестиците? Муза и Флора. Хайде, закъсняваме. Ако не влезем, ще започнат без нас. Защо се спря? Погледни. Какво е станало? Нямам представа, но май ни чака голяма веселба. О, да. Така. Всичко се развива според плана. Какво искате да кажете с това според плана? Амарил, седни, моля те. Ще ви обясня всичко. Господин Уизгис, вчера намерихме този плик и решихме, че вие сте го изгубили. Благодаря. Наистина е мой. И сега бих искал да го отворя пред вас. Какво ви става? Това е обикновен плик. Защо се изплашихте? Нещо странно става тук. Не разбирам защо сте толкова нервни. Добре, след като приключихме с теста, можем да продължим с урока. Какво? Какъв тест? Съвсем ясно е. Всички открихте по един от моите пликове. И всички смятахте, че те съдържат отговорите на теста. Резултатите са съвсем ясни. Сами можете да прецените дали сте издържали изпита. Тези, които са се поддали на изкушението да погледнат, си носят последствията. Аз с вас се гордея. Заслужавате най-висока оценка. Ура! Издържах изпита. Благодаря, господин Уизгис. Разбрахте, че за да станете добри феи, трябва да изминете дълъг път. Но все още сте млади и ще имате възможността да осъзнаете колко важна е честността. И ще се научите да устоявате на изкушенията, да си добра фея. Това е нещо много отговорно. Следователно, Моля за вашето внимание, ако обичате. Утре в централната зала се свиква събрание, на което ще бъде обсъден плана за предстоящата родителска среща. О, не! Родителите ми тук в Алфея. Винаги съм мразила родителските срещи.